Създаване на таблици в Microsoft Access. В случая имаме създадени вече две таблици автомобили и собственици. В задачата се изисква създаване на трета таблица продажби, в която трябва да се попълнят определени данни. В раздела Create, където се намират секциите за таблици, за заявки, за формуляри, отчети и макроси, избираме работата с таблици. Желателно е да създадем таблица в Design View, т.е. най-напред да определим нейната структура и след това, след като тя е съхранена, да въведем данните в Datasheet View. Започваме с Table Design. В този изглед в Design View имаме три полета. Field Name, в което трябва да зададем имената на полетата. Data Type, да определим типовете на тези полета. И в полето Description да зададем някакво описание на самите полета. Това описание не е задължително, така че може и да остане празно. В нашата задача таблица продажби има три полета. Поле продажба, поле дата и поле регистрационен номер. Автоматично по подразбиране се появява типа типа текст. Съответно от падащия списък избираме какъв тип точно да бъде това поле. В случая полето продажба ще бъде от тип AutoNumber, както е зададено в задачата, т.е. автоматичен брояч. Автоматично се задават стойности във всеки следващ запис. Съответно типа текста, текстов или числови данни, типа Memo са текстови данни, полето се разширява толкова колкото е текста в него, не е задължително да се записва в всеки запис, тип number, числов тип, date и time, съответно за дата и време, тип currency за валута, съответно логическия тип yes, no, което приема само стойности 0 или 1 или да или не, свързаните обекти, където имаме връзка към други обекти, снимки и така нататък, хиперлинкове и поле, в което може да бъде създадено като падащ списък, откъдето могат да се избират различни стойности. Да продължим с попълването на нашата таблица AutoNumber. Типа дата, съответно, ще бъде от тип DateTime и регистрационния номер трябва да бъде от тип Number. Ако желаем, можем да запишем и някакво описание. В случая полето продажба е номер на продажбата. Дата на продажбата и регистрационен номер на автомобила. Допълнително за всяко поле имаме допълнителни настройки, които можем да зададем, като големина на полето, формат на тези стойности, допълнителен надпис, caption, дали да е индексирано или не и така нататък. В зависимост от типа на полето може да имаме различни допълнителни настройки за това поле. Ето, тип number, виждате, validation rule, validation text, т.е. правило, по което да се въвеждат определени стойности и съответния текст, ако тези стойности не са правилни и така нататък, т.е. да се предпазим от неправилно зададени стойности. Задължително условие всяка таблица е да има първичен ключ. Първичният ключ може да бъде едно или няколко полета, които еднозначно да определят записите в таблицата.
В конкретния случай за първичен ключ е зададено полето продажба. Първичният ключ се задава чрез бутончето Primary Key или от контекстното меню, т.е. с десния бутон на мишката, командата Primary Key. Така, по този начин полето се индексира автоматично и не позволява в него да има дублиращи се стойности. Т.е. стойностите трябва да са уникални. След като сме определили структурата на таблицата, трябва да продължим с въвеждането на стойностите в нея. Ако искаме да преминем в Datasheet View с бутона View, всичко, което правим в Design View, всички промени трябва да бъдат съхранени. Понеже не сме задали име на таблицата, сега ще го направим. Таблицата се казва продажби. И започваме въвеждането на стойностите в Datasheet View. Като полето продажба, в него не записваме нищо, понеже то е от тип AutoNumber и автоматично ще се запълнят съответните стойности. Например, тук 21.03.2000, регистрационния номер и така нататък. Продължаваме, докато изпълним цялата таблица.